Нещо друго любопитно, което искам да ви покажа и да ви обясня. По улиците абсолютно никой не пуши. Има такива, като този човек там, смокинг ария. Този храм, както добре виждате, изглежда като златен, защото наистина е покрит с злато. Единственият проблем, който виждам тук, си бяхме взели по едно кафе от Сева лева и няма никъде буклук, кошче за буклук, къде да го хвърлим. Входът е 600 йени и буквално за 5-6 минути нашата обиколка приключва. Аз лично не го препоръчвам. И влязохме на това местенце и се избрахме да хапнем. Това е нещо като рамен и типичните японски картофи. И навлизаме вече в една от основните атракции – Бамбуковата гора на Аришияма. А ето това представлява една общинска тоалетна, забележете. Има даже и радио. Това е заменяне на специалните части. Това е да го спреш, това е силата. Визитата ни в Киото продължава, така че не спирайте видеото и не сменяйте канала, защото предстои да отидем на едно от интересните места, където ако имаме късмета, може би ще видим Прехвърляме се на следващия ден в Киото и излизаме, за да започнем нашето посещение на този магнетичен японски град. Нещо от пръв поглед, което забелязваме е, че хората рециклират и вижте ето до тези знаци, остават чувалите пълни с пластмаса и бирени кутийки. Киото, градът с повече храмове от броя на селфитата, които ще си направите тук. Сериозно, има над 1600 будистки храма и над 400 шинтоистки светилища. И всичко това е град, който някога е бил столица на Япония цели 1100 години. Нещо друго любопитно, което искам да ви покажа и да ви обясня. Вижте, искам да кажа, че по улиците абсолютно никой не пуши. По принцип е много голяма рядкост да видиш човек, който да пуши. Но вижте, има такива, като този човек там, смокинг ария.